И здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Data2004BG и днес ще отворим Giant Chest в Clash Royale. Който между другото ми се падна напълно на рандом сред една победа, в която спечелих Silver Chest, след това спечелих и този Giant Chest. От който бих казал, че не ми се падна освен 4000 голд. Окей. Това е много хубаво. Ще играем една битка, за да видим колко е по-плод. И хора, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, споделете го, коментирайте го. И ми предлагайте на какви игри да игра, защото сред известно време
аз ще почна да снимам на компютъра. Но в момента правя някои подобрения по него и се надявам той да ми помогне. Канала може би да стане по-известен, по-развит. Но също ни 30 трябва, не знам какво ще направим. Вече ще е много важни за мен, но просто как така да кажа, мисля, че няма смисъл от цялото това. И довиждане.